Добре, начали. Зрители. Ще проследим в кратък инструкт. Аз как да си направим пиратски възел. Той е ножа, когато се налага да се спуснем от високо, а след това да вземем ножа със себе си. Това ножа със себе си. Няколко механически преимущества. Първо, който ми кажа едно въже, след това ние ще си имаме пак нашето собствено въже. Това беше пиратският възел. Спускането става по този край, развързваме това с дърпане на другия. Благодаря, дължаме.